Днес ще разгледаме каква е разликата между ce, cette, cette avec double T, c'est, celui, celle, ce и celle. На френски език има показателни прилагателни и показателни местоимения. Разликата между тях е, че показателните прилагателни трябва винаги да бъдат последвани от съществително име, а показателните местоимения са самостоятелни. На български език имаме само местоимения, показателни местоимения, което означава, че можем да ги използваме както със съществително име, така и самостоятелно, тъй като те са местоимения, заместват съществителното име. На френски език, понеже има две категории, в началото, когато започнете да ги изучавате, ви се струва странно защо има два вида. Първите, показателните прилагателни, са с за мъжки род, сет за мъжки род с едно т, когато думата започва с гласна, сет с дубля т, когато думата е в женски род, и се като тези, когато думата е в множествено число. Тоест, трябва да кажете ce garçon, това момче, cet arbre, това дърво, cette fille, това момиче и ces enfants, тези деца. Когато обаче в изречението вече сте споменали съществителното име и не желаете да го повтаряте, тогава трябва да използвате показателните местоимения. А те са cela, неутралното, това, cela или разговорно са, celui, което е този, самостоятелно показателно местоимение, celle, тази, ce, тези за мъжки род и celle, тези за женски род. Ако видеото ви е било полезно, споделете го с приятели.